Христо Александров повежда в серията. Това е автомобил с двигател Ланча. Доста добре подготвен автомобил. Виждате, следван от Григорий Стефанов, номер 61. Също автомобил Ланча. На трета позиция. Някакви проблеми. Христо Александров да се закара. Увеличава дистанцията Христо Александров. Видимо е, че неговата машина е добре подготвена. Той е 7-кратен републикански шампион по автокрос. Доста голям опит и рутина и добре подготвена машина. Това ще разглоби.